Добре, ето някои новини, които можеш да използваш. Какво ще стане, ако вземем етикета фалшиви новини и го премахваме, като му даваме друг етикет, нещо, което обичам да наричам емоционални новини, защото съм сигурен, че всички можем да се съгласим, че емоциите, свързани с фалшивите новини, са съвсем реални, нали? Но логиката, обосновката за тези емоции, знаете ли, е съмнителна. Сигурен съм, че всички ще се скараме помежду си по този въпрос. Но едно нещо, по което всички можем да се съгласим, е, че когато става дума за фалшиви новини, емоциите, които хората изразяват, са напълно реални. И така, какво се случва, когато имаш, например, държавни новини, защото това е, нали, хвърляш камъни по това, което се нарича фалшиви новини, нали? Ами това, което прави се е, че слага капак на това, нали така? Ограничава, рестриктира, отхвърля го като незначително или дори вредно, нали? Но проблемът с това е, че очевидно емоциите са напълно реални. И всички знаем какво се случва с много хора, когато те не могат да изразят себе си свободно, нали? Просто го потискат, докато един ден не избухне, нали? И често по здравословен начин, нали? Така че предполагам, че причината за тази публикация е просто, че осъзнах, че, знаете ли, започнах да се питам какво е новина, нали? Защото винаги съм гледал новините по телевизията по традиционния начин, нали? Но мисля, че е по-справедливо да се каже сега, че този вид новини по-скоро бих приел да нарека държавни новини. А това, което преди се наричаше фалшиви новини, мисля, че е по-справедливо да се коментира или идентифицира като емоционални новини. И след това да се остави хората сами да решат какво всъщност са новините. Сега, от моя гледна точка, начинът, по който винаги съм се справял с това, е, че никога не съм опитвал. Аз винаги предполагам, че е защото имам ADHD, предполагам, но нямам. Аз. Просто ако искам да науча нещо или да знам нещо, например, наистина искам да го знам, аз го преследвам. Просто се потопете в него, нали? Но не от един източник, а от много източници. И всъщност точно така трябва да подхождаш. Знаеш ли, ако търсиш истината, винаги трябва да се опитваш да изчерпаш колкото се може повече източници, нали? Всъщност това много прилича, нали, на това, което знам сега за живота. И тези от нас, които са се пробудили, искат да опознаят другите, да опознаят себе си, нали, чрез фрактали и отражения от много различни източници. Имам предвид, така наистина получаваш добрата новина, нали? И вероятно за това Евангелието се разказва от много различни апостоли и хора, защото това е една основополагаща, универсална истина, предполагам, нали? Така че да, просто някакви новини